Здравейте, приятели! Добре дошли в моето кратко видео на 99 дни. Гледате горе 132 дни. Това е защото по-късно снимам видеото. И иначе сме направили с приятели базата ето толкова огромна. 6 левел е огъня. Имаме за патрони, медкитове, много храна и сме си мега добре. Просто съм мега доволен и съм и мега щастлив, защото не съм очаквал някога, че ще успея да направя такова постижение. Буквално виждате тук малко неопасен входа. Да. Ама когато нападат ни се спасяваме много лесно. И така, иначе това ще е краткото видео за седмицата. Съжалявам, че не съм пускал видеа от бая време. И бай-бай!